Добър вечер. Централната спортна емисия на BTV. Аз съм Илия Илиев. Свещено число за Александър Везенков в Сакраменто. Спортист номер 1 на България ще играе с номер 7 отвъд океана. Зад избора му обаче не се крие нито нумерология, нито митология, а специален жест. Новината за екипа с номер 7 потвърждава в Твитър известния гръцки баскетболен журналист Михали Стефано. Изборът на Везенков се счита като огромен жест към привържениците на досегашния му клуб Олимпиакос. Най-големите фенове използват сектор 7 в залата на Мира и приятелството, а също така и на футболния стадион в Пирея. Ултрас организациите на тима дори носят името Гейт 7. Везенков не можеше да носи досегашния си номер 14, тъй като той принадлежи на легендата Оскар Робъртсън и е изваден от употреба. Футбол, ЦСКА с нова важна стъпка към реконструкцията на стадион Българска армия. Клубът внесе експертна оценка на дървесната растителност към проекта. Документът ще бъде разгледан от Комисията по опазване на околната среда към Столичния общински съвет. Той предвижда намаляване на площа на сегашното съоръжение и прилежащите части с 3800 квадратни метра и връщане на общо 40 декара на Борисовата градина, от които 23 са зелени площи. Около новия стадион ще бъдат засадени 300 нови дървета. Испански защитник е второто лятно попълнение на Лудогорец. Хавиер Идалго Гомес се присъединява към шампионите от втородивизионния Леванте. Остра реакция от Пирин след думи на Крум Бибишков по BTV. Ръководството на Благоевградският клуб призова бивши играч на детектор на лъжата заради трансфера на сина му Марсел в Ювентус. Вчера в интервю за BTV бащата на талантливия футболист заяви, че от Пирин не са предложили договор на Марсел след края на сезона. Днес един от директорите Атанас Дафинов заяви, че това не отговаря на истината и обвини Крум Бибишков в некоректно поведение. 16-годишният Марсел изкара успешни проби в Торино и ще се присъедини към Ювентус след 10 дни. Мъжкият национален отбор по волейбол постигна втори успех в Лигата на нациите и направи важна стъпка към оставането в елитния турнир и през следващия сезон. Тимът победи драматично Иран с 3 на 2 гейма, прекъсна серия от 7 поредни загуби в надпреварата и се изкачи до 12-та позиция в класирането. България вече е пред Канада, Куба и Китай, които също се борят за мястото си в лигата. Утре българският състав играе срещу Сърбия. Победи за младежкия национален тим. България надигра Канада с 3 на 1 на старта на световното първенство в Бахрейн. Най-резултатен стана Александър Николов с 17 точки. В навечерието на шампионата той и брат му Симеон, който отпадна от състава в последния момент заради битов инцидент, дадоха специално интервю за BTV. Пред Станимир Атанасова, синовете на Владимир Николов не скриха желанието да играят заедно на голям форум. Целият разговор очаквайте утре в предаването тази събота. Искам да първо да спечелим нещо заедно. Аз повече му се радвам на него, отколкото бих се зарадвал за мен, сигурно. Никога не съм виждал и не знам дали ще видя на тази възраст такъв разпоредител. Просто не е възможно да е някой толкова добър, защото това е пост, който има хора, които казват след 30 години, че се почва, а той още сега, нали, играе на много високо ниво. Но и на него да му е лесно да от най-високото ниво в света дойде да му дигам аз. Рекордните 43 отбора от над 20 страни участваха в 15-тото юбилейно издание на най-престижния голф турнир в България – Black Sea Varna Viva.com Pro Am. Турнирът е с награден фонд от 43 000 евро и се проведе на голф дестинация Кейп Варна. Победител в класирането при професионалистите стана французинът Ксавие Понселе, който постави рекорд с резултата си – 9 удара под пара. Негови подгласници станаха миналогодишният победител Лиам Мъри, Джордан Гип и Едор Еспания. Отборът на Ксавие Понселе и трима младежи аматьори от Румъния спечели титлата в отборното класиране. Световна титла за България на едноместен каяк. Йоана Георгиева триумфира на 200 метра на шампионата на планетата за девойки в Италия. Повече информация ви очаква на btvsport.bg. И новина от последните минути. Легендарният нидерландски вратар Едвин Ван дер Сар е в болница след мозъчен кръвоизлив. Подробности в късната емисия и на btvsport.bg. BTV новините продължават. Приятна вечер!